женем поймали, не вмістили. Не знаю, що слышав. Incoming call. Press the pick up button to answer. Incoming call. Press the pick up button to answer. Уй, камін, наш Катя прийде. Ако минути 20 секунди снимам, откад се съсети да снимам. Имаме наплатна рампа, я нисам видял, значи да наплатна рампа също. Не, наплатна рампа е горе. Едно е горе? Да. Ти кажем, да, значи отколики от нея се чека, гледа. Ти ваше колело возен. Ovo je za sramu.